В края на миналата седмица бе сформиран граждански инициативен комитет, чиято цел е събирането на подписи за провеждане на референдум по въпросите, зададени от президента Росен Плевнелиев за изборната система. Председател на комитета е преподавателят в Софийския университет Свети Климент Охридски, професор Георги Близнашки. Съдействие на инициативния комитет обещаха от политическа партия ГЕРБ. Подписите ще се събират в продължение на 2 месеца, като целта на инициативния комитет е още до края на февруари да имат необходимия брой подписи. По закон трябва да бъдат събрани най-малко 200 000 подписа, за да бъде отправено предложение към парламента да свика референдум. При не по-малко от 500 000 подписа, народните представители задължително приемат решение за произвеждане на национално допитване.